такива българските решения. И тъй като ако желаете за... В момента се опитват да ни вкарат в оглейския сценарий. Както в Украина бутат църкви, разрушават църкви, гонят духовници. Това, което се случва с Турската православна църква, смятате ли, че ще се случи и с Българската православна църква? Това не трябва да го допускаме. Господа ДАНС, които са подразделени на Централно разузнавателно управление, изгониха руски духовници. Храм не се затваря. Храмът не работи, а той дава вяра на хората. Това не е работа, това не е някаква административна работа. Били шпиони, били агенти. Само едно ще ви кажа. Шпионите и агентите са точно в Министерския съвет. И дело, търсейки спасение от трудности и беди. Няма да останем да говорим за... Анатема и проклятие за патриарха, защото не защити този служител на Бог и на братска Русия. Затова същото го ръководи и това престъпно правителство. И затова анатема и на това правителство, на този парламент. Ние, Спасителю, чрез Тебе, Дева чиста, призоваваме.